Нищо не се чува. Сигурен ли си, че не Даже не знам дали говоря. Не, всъщност аз се усещам, че говоря, ама не се чувам. Здравейте на всички, аз съм Александър Мачев и както винаги Денис. Защо винаги в канала ми? Защо не направя едно клипче сам? Няма смисъл. Няма смисъл. Едно от най-исканите клипчета, които да направя беше Q&A и Whisper Challenge. И тъй като и двете са супер искани, ще ги комбайнем. Коя храна предпочиташ? Пица или палачинки? Кога? Коя Кога? храна Сра? предпочиташ? Какво? Коя храна предпочиташ? Пица Пица? или палачинки? Кога пица? Коя храна Коя храна? предпочиташ? Коя храна? Предпочиташ? Да. Предпочиташ? Да бе, разбрах коя храна предпочиташ. Цица? Пица Пица? или палачинки? Или палачинки? Фалафел? Пица? Пица? Или палачинки? Палачинка? Да. И двете. Аз и майката, брат. Какво мислиш? Какво? Какво мислиш? Какво правя? Не, мислиш. Какво мислиш? Мислиш. Като мислиш? Какво мисля? Да. Какво мислиш за? За? Какво мислиш за? Какво мисля за? Какво мислиш за слушалките? Какво мисля за... Слушалките. за топалките? Слушалките. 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 Слушалките? Да. Абе, биват. Какво Какво обичаш да правиш обичам да правя? през свободното си време? Кое? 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 Чакай, Кое? Кое? Предпочиташ. Предпочиташ. Предпочитам. Да, кое предпочиташ? Да. Наденица? Да денса, Наденица? да ми се гади. Не, наденица. Гадене. Наденица. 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 Да. Или Кое суджук. предпочитам? Наденица или Суджук. суджук. Добре бе. Значи, според мене, майко мила, Да. значи предпочитам наденичка. Какво Какво? правиш? Какво? Правиш. Правиш. Какво шаниш? Правиш. Правиш? Докато. Когато? Докато. Докато Имаш. си бия самия. Имаш. Докато снимам. Имаш. Какво правя докато имам? Диария. Виагра. Диария. Какво? Диария. Диария. Да. Стига бе. Какво правя докато имам Виагра? Диария. Да. Стоперан. Взимам си стоперан и съм готов. Стоперан, бате, стопира всичко. Стопира гумното. И край, както си, като че смайзам, и ти спират кранчето. Няма повече храна за белия дом. Как реши? Сакаш ли? Как реши? Сакаш ли? Не. Как? Как си? Не, само как. Как? Не, как? Не. Как реши? Дай пак. Как Чакай да реши? те гледам в устата, стой. Как реши? Се носам в киното, бате. Как реши? Чаткам ли? Как? Пак? Как? Как? Реши Как реши? да почнеш? Да почнеш? Да почнеш? Да снимаш? Да се съсипваш? Да снимаш? Снимаш? Като снимаш бе, снимаш! Да снимам! Как реших да почна да снимам? Игра на устни, да! Започнах да снимам поради проста причина, че е супер забавно и се забавлявам, нали? Не, аз се депресирам. Какво ще направиш? Какво? Защо?
Какво? Защо? Какво? Какво? Ще. Ке? Ще. Ще? Направиш. Правя? Направиш. Направя. Ако. Ако. Лойно? Ако. Ако? Ме видиш. Видя. Ме видиш. Бавя. Ме Ако видиш. те видя. Го. Go. Да. Готов ли си? Готов ли си? Плуваш ли? Да. Не. Няма нищо общо. Няма нищо общо. Не, няма нищо общо. Няма нищо общо. Няма нищо топло. Не. Започвай. Наново. Не, наново. наново. Давай, така. Добре. Хора, това беше за днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Естествено. Аз лично се забавлявах. Беше забавно, като изключим някои така непрофесионални грешки. Какво сме сгрешили, бе? Аз всъщност по-често вече по-шестиен съм. То келеш няма ми трябва. Вижте. Така е. Да. Тук що ме пропъдиха. Стига покажа средни пръста в канала ми, нямаш право! Харесайте това видео Споделете с приятели. и се абонирайте! Точно така. Дайте тема в коментарите за следващия клип, който всъщност ще е петък. Чао! Чао!